Както знаете, генералното консулство в Ниш, което аз ръководя, отговаря за всички погранични общини с Република България. В тази връзка нашия ангажимент, освен на политическо ниво да изграждаме връзките между двата народа, е и в икономически план. Генералното консулство е отворено по всяко време за хора, които имат интерес да изграждат икономически връзки с България и са добре дошли при мен за съвет и за осъществяване на контакти.